Иванов ден е религиозен и народен празник, празнуван в чест на Свети Йоан Кръстител. Според народното вярване, Свети Йоан е покровител на кумството и побратимството. Обредното къпане за здраве на Йорданов ден продължава и на Иванов ден. Навсякъде обредът е за младоженците, като действието се извършва от кума или девера. Затова окъпването би могло да се разглежда като елемент от следсватбените обичаи, с който се затваря широкият кръг на сватбената обредност. На този ден ергените къпят момите, къпят се и младите мъже и имениците. В Югозападна България къпят младоженките и малките момиченца на възраст до една година. Обредното къпане включва и разменянето на подаръци, както и гостувания и празнична трапеза. Народната представа за Свети Йоан като покровител на кумството и побратимството определя гостуванията у кумовете. Кумците носят краваи, месо, вино. Прави се обща трапеза. На Иванов ден е последният ден, през който ходят новогодишните маскирани дружини. В някои райони на страната коледарите отвеждат тържествено царя на чешмата и го окъпват. След това той устройва обущение, на което присъстват и маскирани като мечка, невеста и мъже облечени като баби. Накрая всички излизат на празнично хоро, с което приключва пълният цикъл на обичая коледуване.